Нека да ви обясня нещо бързо и просто. Вие живеете в грях, ако не вярвате в Христос. Може да го наречете както искате, но истината е, че това е непокорство и бунт срещу Бога. Ако сега умрете, ще бъдете завинаги отделени от Бога, без значение какво ви говорят хората, защото това е, което казва Божието Слово. Ако сте готови да признаете, че сте грешни и осъзнавате, че чрез своята смърт на кръста Исус Христос плати напълно цената за вашите грехове, вие имате възможността Бог да ви прости, без значение какво сте вършили до сега, и да получите дара на вечен живот, който никой не може да ви отнеме. Ако искате да приемете Исус Христос за свой личен спасител, можете да направите това, като го помолите да ви прости. Ако се възползвате от тази възможност, която ви се предоставя в този момент, това напълно ще промени вашия живот. Ще започнете да живеете живот, за който не сте и подозирали, че съществува. И когато се изправите срещу смъртта, ще я посрещнете с увереност за това, че Христос, който възкръсна от смъртта, обеща и вашето възкресение. Във второто послание към Коринтяните, 5 глава, 8 стих, се казва: отстранени от тялото да бъдем у дома при Господа. Ние няма да бъдем отделени от Бога. Ще бъдем отделени от тялото си и ще бъдем с Господа. Вие имате възможността Бог да промени живота ви точно сега. И ако го помолите да направи това и вярвате в Него на базата на това, което Той е казал, вие няма да бъдете същите. Ще сте се възползвали от най-невероятната възможност, която се предоставя на човек, и това е възможността за вечен живот. Татко Небесен, толкова сме ти благодарни, че ти не си ни отделил след като си ни спасил, но си ни поставил сред хората в този свят, които толкова се нуждаят от теб. Моля се Святия Дух да сложи това послание в нашите сърца толкова дълбоко, че да не можем да го забравим дори и за един ден. Но, събуждайки се всяка сутрин, да ти благодарим за възможностите, които предоставяш на всеки един от нас през този ден, знаейки, че ще ни помогнеш да посрещнем всяка една от тях с увереност и сигурност. В името на Исус Христос. Амин.